Бесплатна пешеходна обиколка на улица Араста. Главната улица на Шумен през епохата на Възраждането, днешната павирна част от улица Цар Освободител, организира общинското предприятие Туризъм, публични прояви и атракции. Обиколката ще се състои на 22 септември в Деня на независимостта, а желаещите да се включат в обиколката трябва да се съберат в 10 часа пред сградата на читалище Добри Войников 1856. Старите кълдарамени улици пазят спомени и легенди от миналото. Ако искате да се потопите в атмосферата на стария Шумен, да чуете интересни разкази за хората, които са живели тук и за събитията, оставили следа в българската история, може да се присъедините към участниците в обиколката, казват от туристическото предприятие. Беседата ще бъде на български език и ще продължи 2 часа.